Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Да, ами вчера не ми остана време да се подготвя за TikTok и поради тази причина го качвам днес, но не мисля, че е проблем. Та преди да видим какво ще открием днес, ако желаете още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Абе, трябва да си стабилизирам камерата. Възможно ли е чалгата да не звучи като чалга? Ами завъртам колелото на късмета, за да ни... Това е възможно най-хубавото начало. И by the way, някой от вас това ми го беше пратил в Инстаграма. Така че благодаря, че все още има хора, които пращат някакви неща, тъй като на мене ми излизат доста на английски и трудно намирам на български. Песента, която той ще превръща от чалга в не чалга, е на Гергана Бугът е бавно. Ако има алея на славата на поп-полка, тази песен със сигурност трябва да е там. Помням си, че Вуйчо ми беше огромен фен на Гергана и също той ми показа песента. Така че, Гери, ако гледаш, реагирай по някакъв начин, за да накараме поне един член на семейството ми да се гордее с мен. Така, за да си вгърча живота максимално, ще избера и един световно известен изпълнител, в чийто стил ще конвертирам песента. И ще правим Гергана стила на Arctic Monkeys. Наистина нямам представа какво ще правя. Барабаните в песните на Arctic Monkeys обикновено са супер елементарни, така че започвам от тях. Сега трябва да изсвиря някакъв мощен китарен риф, който звучи сложно, но всъщност е супер лесен. О, това ще звучи брутално, вече си го представям. С китара. Ред е на супер счупен рок орган за атмосфера. А. И за финал добавям китара, която е толкова разстроена, че ми се иска да й дам лопедиум. И това не беше реклама. Слушаме. Ей, той вече и видео е включил. Не само пеенето. Айде де! Брутално! Ей, трябваше да направи повече! Това видео е качено на 30 май. Надявам се до другата събота да има друго такова. Докторе, да, проблем. Оня, спокойня! Какво? Няма! Светът е прекрасно място. Да, но държавата е в окаяно състояние. Но ако не беше, таксиметровите шофьори нямаше да имат теми за разговор. Ти напушен ли си, не виждаш, че хората масло нямат пари? Да, обаче всички имат айфони. Да, ама... Бърли, каква ирония? Имаш много проблеми, можеш да дадеш някой на мен. Та че го дам на теб, ми... Аз не знам дали има само... Саш, извади! Леле! Дай ми най-големия си проблем. Най-големия ми проблем? Какъв е той? Ми, не знам. Кога има чанта? А! Давай го! Оф, ми, тя знам, май не мога да се разделя толкова, и смисля. Разбирам те, братле. Благодаря ти, братле. Мама ще идва събота на гости. Взимай. Нямам проблем. Когато обичаш проблемите си. Сте ме питали къде Баба Яга вече с... Баба Яга вече... Туртунетка. Не с туртунетка. Сте ме питали къде ми ми Баба Яга. Тоя глас наистина си отива за Баба Яга. Айде бе, какво става тези ученици, много се бавят. Е, значи, айде влизайте по-бързо, Егина. Ще ги запомня аз, хм? Я да видим сега към телефон. Да, да, повече, видиш. Знаех си аз лисици такива не пъса трева. Дали да не се направя, че не го виждам тоя на последният чин, че приписва. Айде, Абе, кой говори постоянно, не мога да си играя играта? Да! Оле, майко мила, заспала ли съм, да не са ме видяли камерите? Дали ще ме види някой, че говоря по телефона? Ало, какво става, бе, за кафе ли? Айде, звънни ми след матурата, бе, ей, значи. Я да видя дали някой приписва, не, че ме интересува. Знам, че нищо не знае, пам то за пред камерите. Да. Боже, ма то много скучно тук, бе, направо ми умря коня. Знаех се аз, че трябва да отида на почивка. Бе, доброто решение. Кафе, то се видяло, че берат ягоди в Англия. Бе, какво става тези ученици, много по-бързи. Ще берат ягоди вика в Англия. Чове, ако маската, която ползвите, си запали Айкос и увеличи музиката на Макс, да знаете, че 100% иска да пръдне зверски. Чове, ако маската... Ау!
Не знам как хората ги пушат тия неща, обаче това само като го подуша и вече ми се гади. Аз пак не мога да ви разбера проблема. Батко, защо Боги не бавате, че има шизофрения всички? Какво ви става? И сега няма никой. Аз пак не мога да ви как разбера проблема. Пет шокиращи неща, които биха пратили българите в кома, ако дойдат в Бали. Я да видим. Тук има страшно много отровни гадинки, змии, гущери, просто ползят навсякъде. Но най-най-противното – прилипите. Те хвърчат навсякъде и са многобройни. Няма значение, сутрин, вечер, навсякъде са просто бих хвърчат. Имал такъв проблем. Второ, храната тук е брутално, брутално люта. Не ви говоря просто за леко лютичко, както ние българите. Вас със сигурност няма да ми понесе добре. Обичам леко лютото, но корема ми не, тъй като имам гастрит. Така. Обичаме да си мезиме чушка с туршиката и просто, нали, така леко за, за разядка. Да. Това е люто-люто, особено сутрин, ако ме разбирате колко става лютичко. Трето, тук да има знам страшно много болести. Има най-известната е балибели, което реално означава жестока диария с повръщане. Също така има малария, има страшно много болести, които може да хванете тонг фигър, от комари. Просто, да, ако искате да си умрете, може да се спокойно да си умрете в Бали. Четвърто, тук буквално всеки може да кара мотор. Няма значение възрастта, няма значение дали имаш лиценз. Бре, тук карат и 4 годишни, и 10 годишни, няма значение. За тях не е и проблем. И се блъскат също както и падна. Никой не се съобразява с правилата на пътищата. Всички си карат, дори когато има трафик, дори върху тротуарите. Никой не го интересува. Да, просто като е Гърция. Пълна Индия. Пето, и там тук всички така се казват еднакво. Как истината така е, че в балийската култура, понеже са имали много деца и са се чудили как да кръщават всяко едно, просто са си казали, еми, кой ще бъде първото? Така че, те се казват Уен, Мади, Кетут и така нататък. В смисъл, ясно, просто ако ти си първия, който е първото новородено дете, ти ще се казваш Уен. Няма значение дали си жена, дали си мъж, казваш ясно те Уен. Ако си второто, ти си Мади. Тоест, аз в балийски бих се казал Мади. Просто е много лудо. Интересно. Единственото притеснително е това с болестите. И това, че комарите са преносители и като цяло, колкото и да се пръскаш, никога не си застрахован. Аз когато видя морето... Майко има... бащински рефлекси. Мале! А, не, това беше уникално. Пича и строли много жестоко. А е тук парзунах ми BMW-то и не я пермеш. Парзунах те го. А е тук парзунах ми към BMW-то към подлеза. И... Варна, какво правите? Милото Гълъбче. Билче, болничко ли? Жоро Игнатов. Не, не, не. Дай му интервю. Не, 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 моля ви, моля ви. Госпожо Ангелова. От милото Гълъбче към бой. Загледах се в гълъба и за секунда се избихте с нахави. Милото гълъбче! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това е Жоро. Изтърва началото на сагата. Какво е това? Вирго с Спайдърмен. Чакай! Стига, бе! Мадята ми! Какво става днес? О, не! Това е изтрита сцена от последния филм. Те и поповете си имат нерви. Какво става тука? Я! Кирил Петков! Излез, демоне! Излез! Полицаите ще го разкарат обаче. Мале, мале, как го свирпват само. Парката е най-добрият приятел на човека. Може да тровиш, мачкаш, но тя винаги готова да седне на масата с теб. не. Маш в аптеката. Дайте ми нещо против бълхи, моля. Какво имате, куче или котка? Абе как куче или котка, бълхи имам. Той сами да си е с бълхи. Бега тук. Да ти кажа нещо! Ама тате, чуй! Питали ме де зла! Бягай, никой не те пита, изчезвай! Никой не те пита, бягай! Еле-еле! Как го отряза, милото дете! Какво имаме тука? Продавачка? Пип! А! Моля! Пип! Пича се чуди какво се случва! Пип! Това е! Нещо друго ще има ли? Не.
Добре, 52 лева и 33 стотинки. Моля! Ей, как 52 лева, бе? Те са три неща. Ще може ли видя касовата бележка? Не. Да, разбира се. Сега ще напиша. Заповядайте. Я да видим. Е, вие базиките ли се с мене? Това вие го написахте сега. Не. Как не? Тя даже не ви е включена каса. А, глупости. Е, какво глупости? Като е включена, за какво пилкахте преди малко? Не бях аз, а касата. Е, добре. Не беше касата, ма ти си служи ръка да предостате пре... А, да не маркирахте нещо двойно. И сега трябва да анулирам цялата сметка. Не, не. Не бе, какво да съм маркирал? Ти изобщо тук ли работиш? Да. Обаче днеска сутринта, като идвах на работа, изгубих ключа за касата. Ако шефа разбере, ще ми дигне голям скандал. Аха. Е, не знаех. Не съм искала да се подигравам с вас, наистина. Добре, Нешко. Така ще кажа. Мисля, че имам решение. Да? Ти, нали се правиш, че работиш? Да. Тогава аз мога да се направя, че ти плащам. Ааа, гениално. Ами добре, значи 52 и 33. Ето ти 52 и секунда сам. Мале! И 33. Гениално! Мерси. Айде за без пари! Как оставят детето на бабата сега? А, бе, до утре ще ви оставим, да. Аз само ще взема багажа, майко, и сега идвам. Mm-hmm. Да, бе, малко багаж, бе. Само най-необходимото, да. Да. Значи само да ти кажа. Има зимни дрехи, има и летни дрехи, има бутуши за дъжд, има бутуши за влага. Това е за сега, да. Не знае какво ще. Витамините ги даваш сутрин, обед и вечер. Значи не искам никакви кифли. Ако ще има кифла, трябва да е задължително без глутенова. Може да направиш нещо с чия, може да направиш нещо с килоа или нещо с амарант. Сладко. Е, големи изисквания. Шоколад. Сем се трябва да приготвя, значи не искам никакво приспиране. Не стига, че оставаш при бабата пък и претенции. И давате само по 40 мл. Еми това е. Да, това е. И как ни оставяха преди? Майко! Дръж! Ай, ще мина в теделя да я взема. Ай, да. Идваш наляво, идваш от дясно, бе, човек. Аз взех да си мисля, че съм шизофрених, бе. Ти телепорт. Тръгваш наляво. Ти телепорти си къв си. Но говори на човека ми. Май да, шизофрения. Да, от тук въртиш. Не, бе. Май обърка пътя. Бе, свърши. Е, там се качим, бе, нали там? Абе, как се качиш там? Ние там, бе. А, тук гледа откъде наприкарва се, бе. Тук не можеш да вървиш наляво. Да. Къде се качиш? Казвам ти, направо продължаваш. Айде. Ма гей къв стравести. Замина то. Шофьорски курсове по български. А! Volkswagen. Das. Ауто. Замина предницата. Добра реклама. Ами... Това често казано, ако го направи на моето, няма да ме захапе. По същия начин е моето. Ай, тъй. Най-много да почне да ме ближе. И знаете, отивам да го взема, за да ви го докажа. Ако изобщо е тук. Значи, милото прасенце, сега го събудих. Херче. Хера. Яш. Дръж. Дръж. Нище. Бойц. Извинявай, че те събудих. Ай, отивай да спиш пак. Светът срещу Балканите. Слага месо и пуска. И на Балканите. А така, фурната като шкаф за всичко. Ръгоспукачка, пране, играчки, вода. В шише от кола, разбира се. И изтръпваш като го пинеш. Най-после. Боже господи! Какво стана с тази кола, къде потъна? Представете ли си това да ви се случи на вашата кола? Вземи ме, нищо няма ми плаща, взимай. Колегата от търгенът е избягал. Не. Ето ти я. Вземи я, не ти искам парите, не. Не ги искам, ето. Стига бе, как изобщо можеш да се доближаваш? Вземи си я. Наркоманска работа. Жив и здрав да си. Ай, той пича не знае какво се случва. Гледай го.
вземе, нищо няма ми плащаш, взимай, взимай. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!